Ние сме на всеки километър, от тук до края на света! Бе, от една малка ръки нищо няма да стане. Защо не искаш? Не. Иде, ще дойде някакъв път на София, когато още... Ще дойдеш на София. Ще направим снимка пред Сумиш си. Имам. Айде, Боби. Айде, здраве. Айде, да си Жека. Айде. Пина здраве на момчета с водата. Зацека на БКС. Зацека на БКС. В този случай, на здраве. На здраве. Какъв беше случай? Здраве. Кажи честно. Честно. Здраве. Айде на здраве. Леле, бат. Леле, бате мечка. Цека на БКС е едно да си е малък. Да, вземам телефона с ръкия. Аз ли да? Да, бута ми моите чашки и казвам на здраве. Ау. Дайте една за палка. Дай, ма няма споси един една на здраве, са най-хубавата песен. Има по една капка. Айде, здраве. Трябва ще излизам чашата, ама ще намерим алкохол. А как ми се оплази за този бургас? Ще кажа в момента. Той много не как ме плазни да не си взема една бутилка. На това вече е тотал утре да не карам. Само палачинки имам. Не, само починки има готови. Сега не говорете, докато не свърши песента. Не Ще ги направя, ще ги направя, бе. Или ще затворите ресторант. На тази песен да не чува звук. Ще пише също. Силвия Кацарова. Снима. Снима в момента. Да, ние си правим клипче. Зарах се. Не, така, към него. Как ме носят вълните. Да не биде нещо. Правим клипче за състезанието. Може го забравя. Стига. Клипчето за състезанието мисля да включва Нико каране. Това ще бъде много интересно решение от твоя страна. Не, моите чопки не Трасето беше една много дълга маса. Бяхното Чакай, ето го трасето. За съжаление... И обратно. За съжаление, масата е празна. Равна е като трасето. В момента. Сега ще снимам как сладко мезиш. Искам, като те гледам как ядеш на мен да ми се даде. Ма ще гледам как ядеш на мен ми се допива. Те, бе, тъпо се знае, утре ако трябваше да стана, после ще взема още две. Такива толкова много нереални клипчета. Много яка песен. Добре, ти за мезе починки ли използваш? Не знам. Не, няма да ям, по-скоро бих пил ти да отида. Като се наслаждавам, аз да се кликам. Абе, дай си поръча мене по една малко. Човек, стига, бе, чувак си, утре си трябва да станем рано. Аз трябва само по-рано от тебе. А да, ти си изпил една ръка, аз съм изпил две, една бира, и като ти изпил още една, Еми аз пиха на бира. и като си изпил още една, ще им падна парата и ще изпил още пет. И ще трябва да си до Лазаров. Боби ще те носи.